Община Балчик е одобрена с проекта «Грижа в дома» по програма за развитие на човешките ресурси. Проектът е за предоставяне на почасови, мобилни, интегрирани здравно-социални услуги за нуждаещи се хора с увреждания и възрастни, както и за предоставяне на психологическа подкрепа и консултиране. До 10 април се приемат заявления по образец от желаещи да бъдат включени в социалната услуга. На подалите заявления за ползване на услугата ще бъде изготвена индивидуална оценка на потребностите от подкрепа, за да бъдат класирани 62 потребители на почасови здравно-социални услуги в продължение на 12 месеца. С желаещи да работят по проекта ще бъде проведено интервю. Според предпочитанията на потребителите ще бъдат ангажирани 14 социални асистенти, 2 медицински сестри и 1 психолог. Очакваните резултати от реализацията на дейностите са подобрено качество на живот и грижа за лица с тежки заболявания и увреждания, както и самотно живеещи хора.